късно и сме изморени. Още сме на трупче. Свети още, не? Свети, да. Монтирахме си комарник. Имахме малко непредвидени обстоятелства. Аз не обичам газ. Не знам коя част. Нещата се променят във всяка една минута. Тавана го бяхме разкорили още миналата година. Плотно си, наистина. Вадили таблото. И като не харесвам обли елементи, всичко става от 16-тия път. Нали го помните, Тони, от банята? Зерски драми в София. Ще си пътувам до Италия сега в тази седалка. Чудите защо ви е нужна математиката? Ето защо. Атанаска Йончева съм във Фейсбук. Единственото, което няма да видите в този влог е... Свършиха ни батериите на всичките винтоверти. Така или иначе, приятно гледане.